Хей, може някакси трябва да кача клипа, но съм забравил как. И ми помогнете, така че да такова. И ми ако екранът ми е зелен, ми пишете и ми кажете как да оправя зеления екран. Така че започваме. Ето сега, глед. Ето следващото, който ще има 35 лева. Просетта само до просетта си, а те са на 42 лева. Не знам защо тя ги слагат на такъв огромен лев. Готов. Сетих се за нещо да ви покажа. Ей, той. Може тук да игра. Може да изберете някакво такова и да ви даде такова. Казвам, че и така. Ето за това са можехме. Сори хора. Тук парички се внася от банка, нещо, някаква игра, не знам. Ето това смятам да си направя, защото е по-яко от кабинетите. Чао хора, кажете ми ако нещо има и се абонирайте. И помнете да оправя зеления екран.